В това видео ще видите как да настроите часа и датата на Casio G-Shock GM-S 2100. Часовник разполага с 4 бутона, горе вляво бутон A, горе вдясно бутон B, долу вляво бутон C и долу вдясно бутон D. Задържате продължително бутон A, докато издаде звука и стрелките започнат да се движат. С бутон B и D променяме опциите, които ни дава. В момента започваме да настройваме часовник, като ни пита каква да бъде часовата зона. С бутон D може да избираме и да връщаме с бутон B. Търсим часовата зона Атина. След като сме избрали, избираме бутон C, за да потвърдим. Тук ни пита лятно или часово време да бъде активирано. В случая ще дадем, че сме на лятно часово време. След това потвърждаваме отново с бутон C. Тук избираме 12 или 24 часов да бъде показателя на цифровия дисплей. Избираме с бутон D надолу и нагоре, съответно 24 часа. Натискаме бутон C. Започваме да настройваме секундите, зануляваме с бутон D, после натискаме отново бутон C и избираме часа, който да настроим, съответно с B и с D настрояваме часа на горе и надолу. След като изберем часа, натискаме бутон C и преминаваме на минутите. Отново с бутон B и D променяме минутите. Потвърждаваме с бутон C, избираме годината. Тя е 24-та, така че продължаваме. Потвърждаваме с бутон C, избираме кой е месеца. Отново с бутоните B и D избираме месеца. С бутон C потвърждаваме и избираме и деня от месеца. След като сме го избрали, натискаме отново бутон C. Може да спрем звуците на часовника или да ги оставим. Продължаваме с бутон C. Тук избираме за 1 секунда или за 3 секунди да бъде осветлението на подсветката. След това натискаме отново бутон C и след като се върне на часовата зона, потвърждаваме с бутон A и часовникът е настроен. Изчаквате стрелките да вземат правилната позиция и вече може да използвате вашия часовник Casio G-Shock. Последвайте ни за още такива видеа.